Ау! Дами и господа, моята първа гостенка тази вечер е истинско злато. Тя е трикратна, абсолютна световна шампионка. А колекцията ѝ от медали сигурно тежи колкото мен. Тя е в световния топ 10 на най-добрите гимнастички за всички времена. Тя е нежната половинка на този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов. Ако Рики Мартин беше тук, той сигурно щеше да изпее «Un, dos, tres, Мария!» Но понеже за щастие го няма, аз ти извикам «Un, dos, tres, Мария Петрова!» Всеки ден я виждам. Като хода до магазина, шат Мария Петрова си я виждам. Какво толкова повторяхте? Добре, толкова години след приключването на спортната ти дейност, гледай, хората пак подивяват. Имаш ли обяснение? Защо толкова много те обичат всички? Не съм чула една лоша дума за теб. Защото, не знам, много внимавам за това. Защото и аз уважавам хората. И това ти личи, знаеш ли, от екрана излъчваш един такъв много, така, едно много мило състояние, което и наистина си ти, аз те видях и отзад в гримьорната, ти си много мила, много си готина. А, знаеш, като се вкъщи, как се кара на Боби. Айде сега, Катя, ти вече не разбереш на това. Ще говорим и за това. Ти не дай да говориш така за Меричето, че съм ревала, като съм я гледала. Всички сме ревали, мило. Качва се само пред българския триколор. Българския химн, толкова хубаво, толкова мило. Искам да те питам всъщност, какво означава това абсолютна световна шампионка? Има ли разлика между обикновената шампионка и абсолютната? Абсолютна значи, че си шампион на четирите уреда, а след това идват финалите, отделните уреди, на които пак можеш да станеш световен шампион. Така че аз, ако си броя всички световни медали, съм 6 пъти световна шампионка. Но абсолютна значи на всички уреди. Скрива топките абсолютно на всичките. Дай, Василка обича да скрива топки. Малки топче си в хралупка. Кате! Моля ти се, сега ни е дошла на гости толкова финна дама. Това романтично момиче. Може ли да говориш за топки? Това романтично момиче ми е приятелка и затова се шегувам. Тя познава моето чувство за хумор. Добре, както иде. Миналата седмица ми бяха на гости момичета от националния ансамбъл по художествена гимнастика. Какъв е твой коментар за тяхното представяне в Пекин и защо така гадно ни порязаха съдиите? Аз смятам, че те заслужаваха медал, защото добре се представиха и много се бяха трудили наистина, заради което и заради представянето си заслужаваха медал. Просто, за съжаление, в гимнастиката в последно време политиката така доста влезе навътре в нещата и на големи първенства като Олимпиадата, това се отразява много явно и ние всички го виждаме. През годината те вървяха винаги първи, втори във всички състезания и изведнъж Олимпийски игри нещо се получи. Но така или иначе в момента има големи промени в международната гимнастика. Имаме нов правилник, ще имаме нов шеф на федерацията международната другата година. Така че всички се надяваме да се промени за добро спорта. Каква е точно политиката? Какво решава там? Събират се съдиите и какво казват? Няма да гласувате за другите, ще избирате рускините пак, че са едикви си. Да, възможно ли да се наговарят съдиите? Или просто така отвътре им идва да викат рускините са по-добри от българките? Как се прави тази политика? Не, знаеш ли, има така нагласа. През годината, който отбор върви добре, в смисъл, че той е по-вероятно да вземе медал. Естествено, ако не изпусне, ако не направи голяма грешка. Всички са много добре подготвени за Олимпийски игри и първите 5 отбора де-факто не направиха големи грешки. Оттам вече съдиите, според тяхното си осмотрение... Рускините изпускаха. Ами те изпуснаха на квалификациите. Значи, аз мятам, че тройката трябваше да бъдат Беларус, Русия и България. Но просто домакини, едно, друго, политика... Ако беше Олимпиадата в България, мислите ли, че нямаше да сме медалисти? Мисля, че щяхме да бъдем на първо място, Даш. И то заслужено. Да. Ма и там трябваше да спечелим. Добре, защо се държат така гадно? Сега си има ли причина да ни се случва всичко до това нещо? Да ни мразят, че едно време бяхме много добри
че ние диктувахме правилата в този спорт и сега да ни го връщат. Не, никой не ни мрази. Значи България беше първа 15 години. След това Русия се опитва да стигне този рекорд. Наблизо са. Не мисля, че някой ни мрази. Просто самата държава претърпя големи промени. Самото поколение е различно, родителите са различни и естествено е спорта малко да боледува, но ние от 4 години работим много усилено, така че и с тези нови промени и с тези сега имаме обновен състав на националния отбор. Мисля, че ще бъде за добре. Плюс това е един толкова красив спорт и ние с всички сили се борим, за да не изчезне. Аз ги гледах сега тези новите момичета от ансамбъла и видяха ми се много освободени. Преди вие все ми се виждахте ни такива по-свитички, измъченки, изгладнели, едва ли не прибивани от Нешка Родова. За това така ти изглеждат в настроени и по-различни. Те се отказват, всичките, да. И сега, но ние имаме подготвен друг състав и нови момичета, които веднага ще влязат в подготовката и надявам се за Лондон, вече имаме 4 години напред, така наистина там вече да сме на стълбичката. Той искаш да те попита, друго ти не го разбра, дали вас са ви тревожи, дали са ви тормозили треньорките, не Нешка Робева, да гладувате, да имате голяма дисциплина, да не излизате. Той това ще ти да попита. Ти знаеш ли какви неща сме правили ние? Айде, моля те, разкажи ми. Тормоза беше до толкова, доколкото тренировките бяха много. Наистина, сутрин ни събуждаха, това беше в продължение на една година, в 5:30, ставайте. Тичахме в парка, след това на кантара. Тренировка до 12, на кантара. 1 час почивка, после пак на кантара. Тренировка до 8-9, кантар. И после пак лягаш да спиш. И така на сутринта понякога не съм искала да заспивам, защото знам, че като си затворя очите, веднага ще стане утре и аз трябва да ставам. Ми хапвахме си... Почти не. Не. Какво ядяхте? Аз ядки ядях. Само? Ядки непрекъснато. Ми движение и малко грамаж, дава ти енергия и пак си добре. А нещо. Добре, да не ти ли идвало е така да се нахвърлиш някоя паста, пържола, тайно си го са го правили са яйни. Е, но ще ги мерили през 30 минути. Да, вярвам, че не мога да мереха по време на сезона, но след това, когато приключиш спортна дейност, само примерно те питат какво ти е хобито и някои казваха да ям. Представаш ли си? Добре, тези момичета от ансамбъла ми казаха, че от уредите са си докарвали големи травми, че са падали, че са ги удрили. Аз я пипнах тази бухалка, тя е много тежка. Имала съм тука синина, тука и Нешка казваш и сега остава да се удариш и там, да ти се появи и там едно рок, че съвсем ще заприличаш на себе си. На всяка. Викала ти, че си дяволче, така ли? Защо така тази? Ние бяхме опасни, гимнастичките също и треньорите са били към нас строги, но и ние понякога бяхме... Еми, с толкова много ограничения вие трябвало някъде да избие. Вие все пак сте хора. Не може само да мълчите, да. Не сте роботи. Да. Обаче крайният резултат беше сполучлив. Да, много сполучлив. Какво говориш? Кой е родимият ти уред? Всичките обичам, но може би най-много топка. Топка? Аз си спомням ти с топката, беше просто нечовешки, изглеждаше това неща, сякаш беше част от тялото ти. Колко елегантно, да? Да. Искаш ли да им напомним на зрителите? Искаш ли да им припомним? Ние сме ти приготвили една топчица такава сладка. Да направим така, един уникален за първи път дует между Василка и Мария Петрова, абсолютната шампионка, абсолютната световна шампионка. Искате ли? Да! Айде! Ела, моля те, ела с мен.